Според данни на компаниите, над 70% от служителите са се възползвали от опцията да си пуснат отпуска и да следят почивните дни около Великден, 1 май и Гергьовден. Работодателите нямат право да им откажат, особено ако дните са отминали години. Малко са фирмите, които доброволно ще пуснат всички свои служители в отпуск за празниците, каквато възможност също има, отчетоха от бизнеса. Очакваме, разбира се, допълнителен приход в туристическата индустрия. Най-вече в тези сегменти, които са свързани с хотелиерство, с ресторантьорство в рамките на страната, но също и туристическите агенции. Въпреки че ще подпомогне туризма, сливането на почивните дни ще намали брутния вътрешен продукт на страната. Аз лично очаквам негативен ефект за брутния вътрешен продукт. Би могло да се оцени, макар и не особено надежно, някъде в порядъка между 0,1% до 0,2% недопроизведена добавена стойност в рамките на годината. След промените през 2017 година, с които се забрани сливането на почивни дни на ниво държава, българите работят 3 дни по-малко всяка година, показват разчетите на бизнеса. Въпреки това се оказва, че работим повече в сравнение с част от западните страни. В рамките поне на Европейския съюз, държавите, които са на по-ниска степен на развитие, с по-ниска производителност и доходи, имат по-голям разполагаем фонд работно време. Да речем, Франция е измежду страните с най-малко отработени часове годишно. Факт е, че като работни часове, българина със сигурност не работи по-малко, отколкото западноевропейца. Като качество на изработената продукция в тези количества работни часове, може естествено много да говорим за разминавания между стандартите в България и стандартите в останалия свят. Извън икономиката, почивката има и своето чисто човешко въздействие. На хората се отразяват добре, защото почиват, защото успяват да намерят малко повече време за близките си и за себе си, малко повече време да отделят за качествено прекарване на свободното време с своите обични. Като цяло е добре за обикновения човек. Според експерта е нормално след такава голяма почивка хората да продължат да бъдат разконцентрирани, но това ще е за кратко.